Здравейте, приятели! Днес ще направим една медитация за хармонизация на България. Всички познавате територията на страната ни. Ние сме в този кръг от всички краища, от Сандански до Варна и от Бургас до София. Затова всеки от нас ще работи за мястото, което познава най-добре. И така започваме. Седнете удобно. Затворете очи за по-добра концентрация. Направете една мисъл-форма за територията, която познавате най-добре, и я сложете в краката си. Визуализирайте щастливи хора, усмихнати, деца, които играят, зрели жета, зелени гори и поля, и мир и хармония над всичко това. Поддържайте тази мисъл-форма, а аз ще направя мисъл-форма за цялата страна. Сега активираме нашата чакрална система. Усещаме всички чакри и нека енергията в Амрей да тече свободно от седма чакра към първа, низходящ канал, и от първа чакра към седма по възходящ канал. Сега нека усетим едновременно и енергията на земята на България. Привлечете от тази земя електромагнитна енергия и по краката ни нека да я съберем в диафрагмален център. Там я смесваме заедно с енергията в Амрей. И от този диафрагмален център сега пуснете един лъч, който да обходи цялата страна. Започваме от София, като нашата столица. Продължаваме към Кюстендил, Петрич, Сандански, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Русе, Велико Търново, Габрово, Плевен, Враца и завършваме кръга с София. Поддържайте вашите мисъл-форми, а също и този кръг, който създадохме в България. Пълнете вашата мисъл-форма с енергия, все едно, че надувате балон. И поддържайте кръга за България. Аз активирам стихиите във всички ваши мисъл-форми и в моята мисъл-форма за България. Активирам стихиите, а сега прибираме лъча и освобождаваме мисъл-формите. Медитацията приключи. Благодаря на всички и ще се видим следващия път. Довиждане!